Изморени ли сте дори когато спите достатъчно? Често ли забравяте, а трудно ли се концентрирате? Може би тези всички неща показват, че не ви липсва сън, а просто жива енергия. Преди време и аз се чувствах по същия начин. Винаги бях недоспала, вечно забравях, лесно губех концентрация и ми костваше доста, за да изпълнявам задълженията си. Накрая на деня се чувствах страшно изтощена. Когато обаче се срещнах с афа-водораслите и започнах да си ги хапвам редовно, всичко това се промени и някак си започнах да ставам по-концентрирана, паметта ми се подобри, започнах да не обръщам чак такова внимание на дребните неща и наистина се чувствах по-жива. Просто осъзнах, че тези водорасли хранят тялото, ума и душата ми и взимайки ги, пийайки ги всяка вечер, просто умората сама си отива. Аз съм Таня и ако искаш да узнаеш повече за афа-водораслите, пиши ми.